Нека сега да направим още една молитва. Нека да се помолим на нашия Бог за нашите сънища. Господи, пази сънят ни. Господи, пази сънят ни от гласа на Сатана. Господи, пази сънят ни от картини, идващи от Сатана. Сънища, идващи от Сатана. Пази сънят ни. В името на Исус, аз те моля ти да сложиш ангел да ни пази съня. И аз те моля Твоето Слово. Искаме сънища от Тебе, съновидения от Тебе. Пази сънищата ни и ни давай съновидения от Тебе. Ти ми говори нощно време. Ти ме учи нощно време. Ето, нощно време спиме, нали, грубо казано, една трета от денонощието спиме. Нека тази една трета, която прекараваме в сън, Господи, Ти да ни учиш, да бъде едно училище. Сънят ми да бъде едно училище, в което Ти да ме учиш. Искам да слушам Твоя глас, докато спя. Искам да слушам Твоите учения, докато спя. В името на Исус, скъпи Исусе, учи ме, докато спя. Учи ме, докато спя. Говори ми, докато спя. Халелуя. Кабара фурба бара шикарабати. Айде сега малко да се молим на езици. Ей, ребеши карабала фурба барате. Вие сте герои, които оставате. Днеска бяха към 168 компютъра. Сега все още има 136 компютъра, защото не е лесно хората да се молят. По-лесно е да слушаш, отколкото да действаш, да се молиш. Но Бог да ви благослови за това, че продължавате да стоите по това време. Рубашика бабате фирибика, туртикала фурбате фирбика. Не бъдете само слушатели, но и изпълнители на Словото, за да не лъжете себе си. Рубашика бабарате фирибика, лабабарате фирибика, рабала фурбабарате фирибика. Има огън в молитвата. Има огън в молитвата. Рубашика бабарате фирибика, рабала фурбабарате. Молитвата е огън, който разтопява веригите на Сатана. Ербика шика, туртика, любака бара фурба. Научете се да използвате името на Исус с власт. Научете се да използвате името на Исус с вяра. Рубашика бара фурба бара тефирибика, ликара рукра фурба. Произнасяй името на Исус с подходящото уважение, вяра и власт в него. Руба шикаба, тиркала фурба барате, фирбика бабара шипика бабарате. Дявола се страхува от това име. Дявола се страхува от това име. Рабаба, тикара, рутика, луку, фурти, фирбика. Върме меши, кербеле, рлюкуле, фирбика, люкер, тикара, дивирика, шика, тутика, урберти, фирбика. Лубаба, тивирибика, ербика, руба шикала бабарате, фирбика. Турбабате, тирбика. Тибика ба, давай ни тълкование на езици, Господи. Турбака, шика, турбека, ирбика, любака, фурмаба, шимбика, тукара, рубака, лега, руба, тика, ирбика, фурбаба, шибика ба, фурмаба, те, тикара, артикала, фурба, фуба, тика, ирика, фурба, шика, луба, туку, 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 рибика, бъдете силни в Господа и в силата на Неговото могъщество. Рибика, шика, уртика, луку, уртика, лика. Пробив, пробив в името на Исус, пробив в името на Исус, пробив в духовния климат. Урбати, икара, уртика, елика, шика, ертика, фурма. Молете се на езици, пробив в духовния климат. Уртика, во, буртири, кири, кирика, луру, буру, фарба, ерибика, ши, икерети, фирибика, урраба, ебика, артика, лукуру, бурди, тибика, артика, урба, шика, урди, вирибика, лабабарати, фурбаба, пробив. Пробив, пробив в семействата. Урба шика лабарати. Пробив в семействата. Пурбаба шика тукороти фирбика. Елебика бабарати фирбика. Ирбика любака. Чудеса от Бога, чудеса от Бога, чудеса от Бога. Руба шикаба. Благословенията на Господа. Благословенията на Господа върху нас. В името на Исус шубора фурбаде. Тика, ербибибити, фирбика, лур, тика, баба, шика, урра, баба, тика, рала, урулика, кирика, ирика, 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 лур, ти, фирбика, баба, ши, кибибибити, фирбика,
Турба бала фурба барати фирибика, ирбика шембика пала фурма марати, ирбика заредете си батериите, руба, шибика, фурба бате, заредете батериите, шика бара фурба барати, тика раба бабате фирме, не ходете с празни батерии, турба баши калаба барате, заредете батериите в молитвата и словото, раба шика, за да бъдете силни, да побеждавате, турба баши калаба бате фир, за да имате светлина, раба шика, заредете батериите, за да имате светлина, турба, ирбика, ирбика, луго, турига, курба, шика, тука, ирбе, иригала, руба бате, батериите, раба, шика, урти бирика, лубика бабара ти фирибика, шибика, урба бате фирибика, победа, победа, имаме победа, имаме победа, о, имаме победа, имаме победа, Господа. Alleluia, oh alleluia, imamme pobeda Gospoda. Isusa, imamme pobeda, oh imamme pobeda, imamme pobeda Vavkrafta. Alleluia, oh alleluia, imamme pobeda Vavkrafta. Имаме победа, о, имаме победа, духа, имаме победа в духа. Алелуя, о, алелуя, имаме победа в духа. Имаме победа, о, имаме победа, имаме победа с вяра. Алелуя, о, алелуя, имаме победа с вяра. Словото. Имаме победа, имаме победа, имаме победа, словото. И алелуя, о, алелуя, имаме победа в словото. Алелуя. Бъдете силни. Крепки в Господа. Хурбаши калаба барате фирибика. Благословение върху дух, душа и тяло. Нека сега да се молиме за това Господ да изпрати своите ангели върху домовете ни, върху служението, да изпрати своите ангели върху бизнесът на всеки един, да изпрати своите ангели в църквите, да се разрастват ученическите групи, да ставате ученици на Господа. Господи, дай ученици, ученици Христови, ученици Христови, ученически групи от ученици Христови да има навсякъде, Господи. Навсякъде да се събират. Домовете да станат домове на молитва, домове на Словото, домове на молитва, домове на Словото, домове на молитва в името на Исус. Те молим, Господи, за Твоето благословение, благодат и изпрати Твоите ангели в домовете ни. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят домовете. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят в служението. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят във всичките ни пътища. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят в църквите. Заповядай на ангелите си за нас да пазят всичко, което сме, всичко, което имаме. Твоите ангели, активирай, Господи, Твоите ангелски легиони в името на Исус Христос. Чуй днешните ни молитви, Господи, и действай с Твоята всемогъща сила в името на Исус. Халеля! Песен от небесата пеят ангели за Агнето, Агнето. Пожертва себе си, сила има в него, кръвта му. Харба бабати филибика рабала фурма. Постоянствайте в молитвата и в поста. Молитвата и поста. Молитва с пост. Халелуя! Освобождава се ангелско воинство. Освобождава се ангелско воинство в Хорба Бабати Фирибекара. Помазанието на Святия Дух. Помазание. Прясно помазание. Прясно помазание. Прясно помазание. Хорба Бабати Фирибекара. Приеми прясно помазание от самодещия Бог.
Огънят, огънят ти, Господи, огънят ти върху нас. Рабаба на ти Филипика. За агнето дадено Алелуя. Толкова ти благодаря, скъпи Исусе, за това, че имаме тая привилегия да се молим. Толкова ти благодаря за това, че има толкова молители. 134 компютъра все още се молят. Това е чудо, това не е поучение в момента. Ние повече от час се молим. 134 компютъра се молят. Благодаря ти, Исусе, за това нещо. Ще има огън, ще има пробив. Ако два компютъра или три компютъра се съберат, в мое име, казва Исус, аз съм между тях. А ние сме 135 компютъра в момента, събрани в името на Исус Христос от Назарет. Господи, ти си между нас, където и да се намираме, твоето присъствие е скъпоценно и ти си казал, каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. И аз те моля, Господи, помогни ни и научи ни как да връзваме заедно и да побеждаваме. И ти си казал, ако два компютъра се съгласят, ако се съгласят да попросят нещо, ти даваш отговор. Аз ти благодаря, Господи, за това, че ти даваш отговори на молитвите. Даже днес, духовни пробиви, семейни пробиви, здравословни пробиви, финансови пробиви, пробиви във взаимоотношения, в мощното име на Исус Христос. Пробив в името на Исус. Пробив. Моля се за освобождението на всеки един, всяка една духовна нужда, всяка една физическа нужда. И аз те моля, Господи, да изградиш в нас духовен глад. Да пиеме от Тебе. Да сме гладни за Тебе. В името на Исус. Да пиеме от Твоето присъствие. Орба баба шикара бала фурмантика. Ертика ла баба шикара баба тирибика. О, слава на Тебе, Господи. Слава на Тебе, Господи. Отдаваме Ти слава и хвала. Нека да Му даваме слава и хвала. Да Му благодарим. Алелуя. Слава. Толкова Ти благодаря за привилегията на молитвата. Благодаря Ти за името на Исус, чрез което имаме достъп до Тебе. Можем да се молим и да получаваме отговори на нашите молитви. Благодаря ти, скъпи Исусе. Благодаря ти. Кабара фурбабарате. Ербека, лукороте, фурбаба, шикаба, еребете, турбале, ерегала, урдика, фурбаба, шика, урди, кере, ерика, бара, ти, карале, фурби, бери, ти, турбаба, шебека, уртебе, тикара, урбате, фирбика, лубака, фурба. Унези, които чакат Господа, ще подновят силата си. Онези, които очакват Господа, ще подновят силата си. Онези, които се облягат на Господа, ще подновят силата си. Урбаба, шимбика, турти, ербика, лукуру, парате. Ей, каква вяра имате, хора! Благодаря на Бога за вашата вяра, защото виждам, в един дух събрали се хора. В един дух, с една вяра. Това да имаш толкова компютри в интернет, събрани в един дух, сме огромна сила. Благодаря ти, Господи. Турба тика фурба. Шимбика бара фурба манте. Ербика бала фурба барате. Ербика шика. И те моля, Господи, да избавиш мисюмани. Да избавиш хора от исляма. Да познаят Христос, Синът на живия Бог. Искам да избавиш хора от исляма. Да познаят Христос, Синът на живия Бог. Христос, слънцето на правдата, с изцеление в лъчите си. Христос да се открива, Господи. Христос да се открива и да се спасяват. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Турба баба бати фирибика рабала фурма.
Руба, Шикара, Бабате, Фирибика. Който иска молитвени кърпички, ето, сестра Нина е там, с нея се свържете. И ето, по-нагоре, Нина CSD пише, тя е която може да ви каже кога и как. Рбате, Фирбика, Лука, Шивика, Фурмабарате, Ирбика, Любака, Рбате, Фирбика, Урба, Шика, Урбабала, Фурбате, Фирибика, Алабаба Шимбе, Кебарате, Фирибика, Улабаба Шимбе, Кебарате. О, слава, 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 слава. Благодарим ти, Господи, благословение върху всеки един в името на Исус Христос.